Иване, имам идея. Каква? Не бе, имам идея. Разбрах, питам каква е. Иване, умен ли си? Имам идея. Да, Спаска, ти си има умната. Питам каква ти е идеята. Нямам идея, имам идея. Как така имаш идея, пък после нямаш идея, ма? Имам идея в магазина, бега лош. И каква е идеята? Аз ще ви кажа каква е Midea. Това е най-търсеният инверторен стенен климатик Midea OEC Pro Nordic с енергиен клас А, 3 пъти плюс на охлаждане. Значи въобще не ме интересува кой клас е завършил този климатик. На нас не трябва да ни духа хладинка. С този модел ще ви духа даже и студенинка. Това ли му е цената? Да. Ма тя е много апетитна наистина. Какво заващаш, ма? Това е цената само на вътрешното тяло. Не продаваме само вътрешно тяло. Това е цената на целия климатик. И това не е всичко. Външните тела на серията OEC Pro разполагат и с нискотемпературен кит. Да, сега и кит. С комрия няма ли? Кит, който позволява на климатика да работи в режим на отопление при много ниски външни температури. Взимаме го!